Опираме се с едната си длан на лежанка, а гърба си държим равен и изнасяме работещата ръка напред, докато почувстваме хубаво разтягане в гръбният мускул. Движението започва, като дърпаме гирата по диагонал към бедрото. Издишваме на усилието. Стараем се да дърпаме именно с лопатките и да усещаме как се включват мускулите на гърба. Дърпаме с лакъта назад, така че да мине линията на корпуса ни и дори можем допълнително да усучим леко тялото си, така че да увеличим хода на движението. Правим микропауза в пиковия момент на съкращение.